Non ho neanche fight specialist. Famosa. Ehi, di bordo. А, только зверский геймплей просто. На зверскую тут ми 3 в 1 до сега. Ты его пратим, да ми го едитнеш. Я, то, то облак прайер, къде си не? Къде си не свой кадр ходи? Е! Точка! Пак. Окей, а сега... Последна на Тим Ръмбо, браво. И я сега свърчвам. Чакам.